Сватбеният ден на булката започва с ставане от сън. Ако мислите, че младоженките спят до късно, лъжете се. Истината е, че денят на булката започва много рано. Така, ние в 8 сутринта вече се гримираме, нали така да се? Да, даже станахме в 6 без 15. Явно добрият грим е неизменна част от подготовката, да кажеш да. И в крайна сметка булката приключи с грима. Готови сме да продължаваме нататък. Сега се тръгваме, отиваме да правим прическа. Притесняваш ли се? Да не ми се развъдат кадриците и миглите да не ми падат. И да не ти падне и естеш. Да не ми падат. 2 часа преди сватбата нямаш намерение да отмениш своето решение. Все още не. И нашата кукла е почти готова да отиде на най-важния ден в живота си. Магизаната младоженка посреща младоженеца, роднини и приятели в дома си, черпи за здраве и семейно щастие. Лее се ракия. Наверните шафърки връзват цветя, сигурен знак за желанието й и те да споделят нейната радостна съдба. Младоженците, кумовете и отбрани гости тръгват към обредния дом. Вземам тето Нино. За свой съпруг. Приятел и любим. Добро и зло. Радост и грижа. Днес и за винаги. Обявявам гражданският брак между Ася Людмилова Иванчева и Нино Стойчев Терзийски за сключен, законен и действителен. Църковният ритуал венчавка е с различна продължителност, но често младоженците избират така наречения кратък ритуал, който е с продължителност около 20 на минути. След като влюбените са си казали заветното да пред Господ, приятели и роднини, е време да разпуснат в ресторант. Там те танцуват първия си танц като семейство, който обикновено успява да разплаче поне 1/4 от гостите. А след това не може да се предаде такава веселба с думи прости, но повярвайте ми, булката не седне да почива до края на вечерта.